Здравейте! Намираме се в античния град Мира. Той е известен с много неща, но най-вече е известен, че в античността, тук именно на това място, богинята Кибела е била приета за Артемида. От тук идва и първата промяна на богинята Кибела към по-съвременните антични богове от гръцката митология. Друго, с което е известно мястото, тук където се намираме в римския амфитеатър, върху който се простира върху гробница, отдолу върху нея и назад, както виждате, има скални гробници. Този римски театър е останал и до ден днешен, защото се е ползвал за жилища през средновековието. Освен това, този древен град също така е известен с един от най-известните светци, именно свети пророк Николай.